Четвърта битка между Марто и Титана. Роска, резултатът е 2-1. Нещо да кажеш? Надявам се да направим един оспорван матч като миналия път. И аз така се надявам. Да започваме. Да започваме. Роска, след тази игра биме, ставаме хил-хил, 2-2. Някакви коментари? Един добър матч се получи, достоен и надявам се следващия да бъде по същия начин. Последайте канала и ще се видим другия път. Чао!